Край на този матч. Барселона се класира без никакви проблеми за четвъртфиналите на Шампионската лига. Едно прелесно представяне, едно вдъхновяващо представяне на Рафиня, на Ламин Ямал и на Педри, най-добрите на терена за Барселона. 3-1 срещу Бенфика. Почетното попадение вкара световния шампион с Аржентина Отаменди. Нямаше го другия световен шампион Ди Мария, може би ще стане интересно, ако той беше тук, но беше контузен и не игра. Общ резултат 4-1, Барса се класира напред. Имах голямата чест да бъда на метри от тези страхотни футболисти. На Монджуик за първи път на мач на Барселона, за първи път на този стадион. Пред над 50 000 души беше вълнуващо и си изкарах страхотно. Футболът на Барселона през този сезон при Ханзи Флик с тези играчи, с това качество е пленителен.